Благодарю. Знаете ли какво е робство? Според Уикипедия, това е една система, при която част от хората нямат лична свобода и са подложени на принудителен труд. Интересна дефиниция, нали? В същото време, голяма част от хората ходят, меко казано, с нежелание на работа и така една от малкото причини е заплата, която получават. Аз бях в същото положение. Ходех между 10 и 12 часа на ден при моя работодател, служете още половин час преди работа, още половин час след него. Буквално 10-12 часа на ден отиваха в работа. Само че аз имах и служебен телефон, имах и служебен лаптоп. Това означаваше, че когато се прибера, аз продължавах да работя. Сега сигурно вие ще се запитате, добре, защо не се опита да направиш нещо? Не можех, не бях свободен, защото опитах се. За да съм честен, се опитах. За 12 години смених 6 работодателя и 3 различни професии. Явих се над 50 интервюта със сигурност, станах много добър в явяването на интервюта и получавах това, което искам. Исках какво исках? По-висока заплата, нормално, повече бонуси, служебна кола, служебен лаптоп, телефон, всички други неща. И това беше страхотно. Заплатата се увеличаваше, получавах по-високи бонуси, купих си малко по-голямо жилище, малко по-скъпа кола, малко по-голям телевизор. Много се дразни, когато някой каже от телевизионен екран, зрителите пред малки екран. Как малък екран? Мой е огромен. В един момент обаче всичките ми пари отиваха за моите вещи. И тогава банките бяха много така благоразположени и казаха, няма проблем, вие може да вземете назаем от вашето бъдеще. В един момент обаче започна да живея от заплата до заплата и бях буквално на един месец от фалита. В един момент вещите, работодателите и банките започнаха да определят моето бъдеще, което е доста неприятно и не се чувстваш по никакъв начин свободен. Тогава, когато бях към работодател номер 7, видях се с един приятел и той ми каза, сега защо искаш да напускаш на новото място, ще изкараш няколко месеца, пак ще стане същото. Представи си, че ти си един червен домат, искаш да се напъхаш в един буркан с зелени краставички. Просто не пасваш на ситуацията и се опитваш от един буркан в друг с зелени краставички, но просто не пасваш на ситуацията. Послуша го и той ми разказа за нещо много интересно. Това беше преди доста години и той каза, има нещо, което се нарича финансова свобода. Сега може би повечето от вас сте чували за финансовата свобода, но тогава беше някакво ново понятие. Пасивните ни доходи да покриват месечните ни разходи. Това звучи чудесно, нали? А ние ставаме да зависим от нашите работодатели, независими от банките, може да се отдадем на нашето хоби, да пътуваме, да имаме повече време за семейство, което е чудесно. На мен обаче ми звучеше като някаква утопия или някакъв градски мит. Оказа се, срещнах се с много хора, българи, които са постигнали тази финансова свобода. Но те са много, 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 много малко. И проблемът не е в доходите. Проблемът не е, че сме в малка страна, че сме бедни, че сме някъде в края на Европа. Проблемът е цената, която трябва да платим. А тя изобщо не е ниска. И сега ще ви разкажа за различните проявления на тази цена. Няма да ви разказвам за лъскавите неща. Това сте го виждали в интернет, в социалните мрежи, в Инстаграм. Хора, които се снимат с ламборджинита на екзотични дестинации. Ще ви разкажа за цената, която трябва да платим и за истината за финансовата свобода. За тъмната страна. Първата цена, която трябваше да платя, е да променя мисленето си. Представете си един 30 годишен човек, който трябва да забрави всичко, което е знал до тогава и всичко, в което е вярвал. Аз вярвах, че по дрехите посрещат и по дрехите изпращат. Тоест, аз се определях от моята кола, от телефона, който имам, от жилището. Вещите наистина бяха много ключови за мен. Изведнъж това трябваше да го забравя. Защо обаче? Защото вещите в един момент, какво се случва? Все повече разходи имаме за тях и в един момент те ни притежават вместо ние да ги притежаваме. И точно вещите ме направиха финансов роб. Това беше първата цена. Изобщо не беше лесно. Втората цена, която трябваше да платя, беше свързана с кредит.
Ако предполагам, че много от вас работят, когато работите на постоянен трудов договор, имате една така добра заплата, отивате в банката и какво се случва? Един усмихнат човек ви казва: здравейте, господин Василев, искате ли тази кола днес? Днес, след 5 или 10 години, няма нужда да спестявате за толкова дълъг период от време. Днес ще имате. Подпишете се тук и на едни малки месечни вноски вие ще може да изплащате това, което искате да си купите. Звучеше много примамливо и човек се подава. Аз се подавах. Тогава обаче настъпи едно събитие, което буквално ме шокира. Моят пракръководител, изпълнителен директор на една голяма компания, беше освободен от днес за утре. В продължение на няколко месеца той загуби къщата си, банката му взе жилището, лизинговата компания му взе колата, мебели, техника, децата вече не ходеха на частно училище и буквално живота му се промени. Тогава аз разбрах, че животът на кредит е някакъв илюзорен. Това не е реалният живот, който ние си мислим, че живеем. В един момент трябва да платим цената. Тази цена изобщо не беше малка. Точно в същия момент аз имах 15 кредита. Жилищен, потребителски, за колата, някои овърдрафта, някои кредитни карти. И това, което реших, е да погасявам ударно всички тези кредити. Думата погасявам, с какво свързвате? С пожар. Трябваше да погасявам кредитите точно като един пожар. С всички средства, с кофе, с маркучи, с каквото имам, всеки свободен лев отиваше за погасяване на тези кредити. Много тежък период. За щастие, нали, в продължение на няколко години, явно колата не беше толкова скъпа и жилището тогава все още не бяха толкова скъпи, успях. Спомням си последния ден, когато изплатих последната вноска. Беше такова мрачно, дъждовно време. Излязох от банковия клон и светна. Буквално, нали, слънцето се показа и някакъв огромен товар ми падна от плещите. Това беше наистина една сериозна цена, която трябваше да платим. Не само аз и семейството, защото те са част от цялото това пътуване. Третата цена, която трябваше да платим, е нещо, в което аз вярвах с цялото си сърце, че по-високите доходи ще решат всичките им финансови проблеми. Предполагам, че вие си мислите. Сега получавам ниска заплата, обаче ако получавам малко повече, това ще е страхотно. И може би е така за известен период от време. Но след това какво се случва? Нашите разходи също се увеличават. И ние сме в една такава въртележка като хамстери. Ние си мислим, че нещата се случват, че тичаме, че се вървим напред и се движим, а реално оставаме на едно и също място. Тогава разбрах, че не са само високите доходи, а реално нещо, върху което имаме контрол, това са нашите разходи. И започнахме да ги оптимизираме. Сега, може би думата оптимизирам не ви е толкова любима, може би го свързваме с корпоративното значение да се режат разходи. Имам предвид да използваме максимално ефективно нашите пари. И не да си намаляваме стандарта на живот, а да получаваме повече срещу всеки един лев. Това е абсолютно възможно. Обаче каква е крайната цел на всичко това? Да заделим нещо. Знам колко е трудно. Спестяването, това е мръсна дума. Да спестяваш пари, да се лишаваш. Вижте само какви синоними. Да се лишаваш, да се ограничаваш. Това не е готино. Само че, когато човек си качи цялата заплата, е много трудно. Ние започнахме буквално да заделяме в нашето семейство 50 лева. Беше трудно. След това в проценти започнахме. 1, 2, 3, 4%, 5%, 10%, 20%, 30%, 40%, 50%. И това ниво го поддържаме до сега. Стараем се половината от нашите доходи да спестяваме. Не е лесно, но това е пътят към финансовата свобода. И това е една от измеренията на цената, които трябва да платим. Следващото нещо, което трябваше да се промени, това е свързано с времето. Много хора ме питат, може ли от работа да се постигне финансова свобода? Може ли според вас? Може, разбира се. Повечето хора, които постигат финансовата свобода или финансовата независимост, са служители или менеджери. Но тук има една малка уловка. И знаете ли каква е уловката? Зависи за какво използваме нашето време. Ако времето го използваме за цъкане в интернет, сърфираме в социалните мрежи, побира с приятели, да гледаме мача, да ходим на кафе, нещата няма да се получат.
Направих така, че времето да ми е максимално ефективно използвано. Старая се наистина как се отнасям към парите, така се отнасям и към времето. Това беше трудно. Аз бях същия човек. Сега ще пия с приятели кафе, сега ще се размотаваме, сега има време, сега сме студенти, сега нямаме такива ангажименти, но няма да станат нещата. Трябваше да си сменя и социалния кръг. Може би сте чували онова клише, че ние сме средно аритметично от 5 човека, с които най-често контактуваме или прекарваме най-много време. Чували сте го, нали? Със сигурност. Как аз си смених социалната среда? Защото предишната ми социална среда, знаете ли каква беше? Бивши колеги, приятели от университета, които си говореха кой какво си е купил, кой за какво похарчил, кой какъв кредит ще вземе. Някакси нямаше как да се развият нещата. Един вторник след обед, извадих си телефон и започнах в указателя да звъня на всички хора. Започнах с Александър, Асен и така стигна до Янко. Имах едно предложение. Искаш ли да отидем на едно събитие, което е безплатно, там се говори за инвестиции, нали да отидем. Познайте какво се случи. А не мога, аз ще оставя малко в работа, аз съм се разбрал с едни приятели да гледаме еди кой си мач, аз ще хода на кино, аз нещо друго ще правя. Очевидно това не бяха моите хора. Моите хора бяха тези, които ми вдигнаха и които казаха няма проблем, идвам. И това е моя приятелски кръг в голямата си степен. Това са онези червени домати, за които ви казах и това е средата, която е в момента. Следващата цена, която трябваше да платя, е свързана с риска. Много удобно беше да си държа всичките пари в банка, да получавам някакви лихви, но се оказа, че никой не е станал богат и постигна финансова свобода с депозит в банка. Това очудващо ли е? Не, в никакъв случай. Само, че трябва ни по-висока доходност. Тази по-висока доходност, вие всички като икономисти, знаете, че идва с по-висок риск. Този по-висок риск, знаете ли как се оценява риск? Има сложни формули. Но ако ти спиш добре и не се въртиш, значи си поел достатъчно ниво на риск. Ако не можеш да спиш, случвало ми се, следващата сутрин всичко продавам и нещата приключват. Та, този по-висок риск има способността да се случва от време на време. И това се случва през 2008 година, предишната финансова криза. Загубих си почти всичките спестявания. Минах през всички форми на отчаяние, депресия, обвинявах държавата, моя брокер защо не ме е предупредил. Абсолютно всички обвинявах, накрая и мен си обвинявах, как така човек, който е завършил икономика и работи в финансовата сфера, загуби пари. Как е възможно това? И наистина мина много време, докато изляза от тази дупка и си кажа, че окей, по-добре да използвам уроците, за да започна да инвестирам. И наистина започнах да инвестирам. Нещата започнаха да се случват. И след доста години имаме си една електронна таблица, в която видяхме, че ние сме постигнали финансова свобода. Страхотно, празнуваме, даваме се на една голяма почивка и към края някаква празнина. Някакъв липса на смисъл. Защо? Защото вече ние, което се борихме толкова много години, вече го няма. Тази цел сме постигнали. Какво следва? Много прилича на пенсионирането. Ако имате родители, баби, дядовци, роднини, които са се пенсионирали, представете си какво се случва. Някой работи от 20, 30, 40 или повече години и изведнъж всичко приключва. Навиците, да ходи на работа, се среща с някакви хора, това приключва. Нещо подобно ни се случи. И минах също през една такава доста голяма емоционална дупка. Излязох от нея, това беше последната цена за сега поне, която платихме. Но намерих смисъл. Намерих смисъл да споделя моите знания, да помагам на други хора, които искат да постигнат тази финансова свобода. Сега, ако ме питате, струваше ли си? Да, струваше си. Тази цена си струваше. Не стана лесно. Не стана бързо. Трябваха ни над 12 години това да се случи. Имахме доза късмет, защото инвестициите след предишната финансова криза, ако следите пазарите, бяха доста положително настроени с много висока доходност. Ако някой сега ме пита, възможно ли да се постигне финансова свобода? Да, възможно е. Струва ли си? Струва си. Но финансовата свобода не е за всеки, защото не всеки може да плати тази цена. Благодаря ви.